Как си пил алкохол, да ще пиеш и той. Повръщаш един път и си до там вече. И си готов, нов човек. И запомните как се прави, да си го знаете той. Не ви трябва да... Ела на киселина, захар и малко сода. Да, ела сега тук към мивката, защото ще пусне. Затвори тоска пак да не се ударим главите. Той ще кажеш, че... по-стар. Химичен опит. Това са ли малко ми глави? Добре, добре. Ай, виж фъсва. Пи сега и те както фъшва. Пи всичкото. И бягай нагоре. О, чак снимки му прави. Чух, артисти са артисти. Виж, останете тъй като него. Горкото. Аз на времето на съучениците се алкохола в туалетните изхвърлях. Ако бях набарала и вашия ще изоти там. Не, няма, не Те да ми викат, има ти не са помила. Шест ли си, моето момче? Сега ще може да повърнеш, може да ни повърнеш лира. Може и да умре направо. Няма да умре, да е бежал тяло. Те са го натровили тук с това гадно. Някога и малко алкохол може да го събори. Фалшив алкохол, бе, фалшив алкохол, че воли. Взимайте си в чантите домашни ръки и си махнете, бе. Между краката аз си шаволча. Вадиш, сипва си, 1,50 му стига на оня бизнесмена. Аз на 40-50 години ставам вече тъй правя. Алкохола ви до краката, риташ се бутилката сипва, сяско. Съвариш оборот да им правиш. 50 грама кажеш повече не мога да пия. Толкова ми поема организма. И цяла вечер си цъкаш. Цъкаш и вид